Здравейте! Днес ще ви приготвя нещо от белтъчно тесто. Справила съм се на така наречените френски макарони. За целта ни трябва белтък и захар основно. Това е основата на белтъчното тесто. Яйцата са предварително измити, подсушени и тук съм отделила белтъка. По рецепта си ми е необходим 100 грама белтък, който трябва да бъде прехвърлен в абсолютно сух съд. Измерваме си точно. И добавяме и 100 грама него захар. Другите съставки, които са ми необходими за получаването на макарони, това са смелени лещници и пудра захар. Ще ги смеся, като преди това ще просея всяко от тях, за да знам, че моята консистенция ще бъде по-еднородна. Добавям и пудрата захар. Вижда се как тези частици, които са по-едри от смелените лещници, остават в ситото и тях няма да ги използваме. Връщаме се на котлона, където на водна баня разбърквам захарта с белтъците и същевременно гледам и колко е температурата на белтъчната смес. Ето консистенцията започна да се променя, захарта започна да се разтопява. Продължаваме бъркането, котлонът не е много силен. За сега температурата ни е 43 градуса. Продължаваме нататък. Ето захарта ни вече е напълно разтопена и можем да пристъпим към следващия етап, разбиването на белтъците. За разбиването ще използвам стационарен миксер. Той има своята голяма купа, удобна за разбиване. Напълно суха е, както трябва да бъде, за да получим добра белтъчна смес. Изсипваме белтъците вътре, заедно с разтворената захар. Слагаме прехладния капак, включваме в електрическата мрежа и започваме разбиването. Тъй като идеята ми е да направя ганаш за слепването на макароните с шамфастък, заради това моят избор е да прибавя малко зелено боя към белтъчната смес. Тя вече е почти готова. Разбиването продължава 20 минути и е придобила един много хубав бял и лъскав цвят. Белтъчната ни смес вече е готова. Към нея постепенно на няколко пъти ще добавя прасятите вече бадеми с пудрата захар. Разбъркваме с леки движения, за да не спадне обемът на белтъчната маса. Движенията са отгоре надолу. И така, докато се усвои цялата пудра захар и смелените бадеми от белтъчната смес. Нашето белтъчно тесто е вече готово. Сега ще прехвърля сместа в пош, за да мога да шприцовам макароните върху специалните силиконови подложки, които съм подготвила. Белтъчната смес е прехвърлена вече в пош и започвам да шприцовам самите шапки на макароните. Използвам силиконова подложка. Обикновено за използването на печене на изделия от белтъчно тесто се използва хартия за печене намазана
скрабам слой поръсана с брашно. Аз използвам силиконови подложки. Изминах около 30 минути. Пред обир на черупките те не лепнат, значи се изсъхнали. И ги слагам сега в заграда на 150 градуса в форма. За около 15 минути. Макароните черупки са готови. Седяла на гладка повърхност отдолу. Отлепиха се съвсем без проблем, когато изтинаха върху силиконовата подложка. Шприцовам шоколадов ганаш с добавен пистации и захлюпвам с втората черупка отгоре. И макаронът е готов. За да бъдат макароните още по-атрактивни, могат да им се добавят елементи от фондан или да бъдат отцветени, нарисувани с боя, с четка. Това е моят вариант на финален завършък на макароните. Благодаря!